Здравейте! Калугерска салата. За всеки празник. Вижте как се приготвя. Трябва да се изпекат пътладжани във фурната, а може и на скара. След като се изпекат, се обелват и стриват. Целта е да направим кьополо. Затова в хаванче слагам чесън и с малко сол го стривам на кашичка. В хаванчето слагам пътладжана и продължавам да стривам. След това добавям чесъна. Аз обичам кьополото с ситно нарязан пресен домат, някои го пекат. Слагам домат, посолявам, малко оцет и олио. И накрая я подправям с магданоз. Това е част от салатата. Следващия елемент са печените чушки. Слагам ги да се изпекат, след това ги обелвам. И за да ги напълня, трябва да нарежа краставица. Тя се реже на много дребни парченца. Слагам краставицата в купа и подправям с дребно нарязани магданоз и копър. Посолявам. Добавям сирене. Поливам с зехтин и правя сместа за пълнене на чушките. Ето ги вече изпечените и обелени чушки, в които слагам тази изключително вкусна смес. Декорацията е повече от семпла, но и оригинална. Домат нарязан по този начин, който разделям на две. В купичка с ситно нарязан магданоз потапям връхчетата на домата и поливам с зехтин. А в центъра на чинията слагам от кьополото. И отстрани добавям пълнените печени чушки. Гарнирам с маслини и имате една специална празнична салата, която ще впечатли всеки, който обича българската лятна кухня. Добър апетит и на здраве!